Областна администрация се подготвя за провеждането на предстоящите избори за президент и вице-президент, както и за национален референдум на 6 ноември. Относно изборите за президент и вице-президент, както и за националния референдум, областна администрация е задължена и ще извърши самата подготовка за провеждане на тези избори съобразно хронограмата се следи, която е е от ЦИК. Чакаме вече и методически указания от сик и последващи решения, така че тук ще направим ни конкретната организация за тези избори. Централната избирателна комисия трябва да се произнесе за състава на районната избирателна комисия, след като при проведените консултации при областния управител се стигна до съгласие между партиите само за председателското и секретарското място на РИК. Да, на заседанието при мен не се постигна съгласие между политическите партии. Не се постигна върху една позиция, именно позицията на заместник председател на районната избирателна комисия, тъй като трябваше да има две продължения, дойдоха три продължения. Това са от, от ДПС, от реформаторския блок и от Атака и по този начин се блокира за момента приемането на на двамата заместопредседатели и по този начин ЦИК ще се произнесе в най-кратко време. Но аз мисля, че все пак на решението на ЦИК ще бъде съобразено с пропорционалността и броят на депутатите, които са представени в 43-то Народно събрание. Районната избирателна комисия ще се намира отново в сградата на областна администрация. До края на месеца се очаква да бъдат утвърдени финансовите средства за провеждане на вота в региона.